Здравейте! Днес започвам епизода там, откъдето завършиме вчерашния. Днес съм замислил по-интересен епизод от вчерашния. Мисля да продължим с памука по другите ниви, но и също искам да ви покажа нещо. Да съберем няколко collectible. Collectible са едни неща, които се събират в играта. Примерно тази топка има такива, които се събират като нея, те са играчки. Ето, вижте тук се ремонтира обора. Вижте колко боя има и така нататък. Ето сърничка. Яд ме е за това, но да. Няма какво да се прави. Тук може да отворим и да затворим. Видяхме горе топка. Вижте каква идея имам. Стига бе топки. Канал. Не пропуснахме. Не. Втори пропуск. Го! И да. Кош, по-скоро. Така, сега идеята ми е някакво друго радио се е включило днес. Малко поиграх да изкарам комбайна, защото имаше проблем преди това. Но да. Сега да видим къде има нива с котън. Really to harvest. Ето я, 31 нива. Farmland. 23-та, не? Тук е 23-та. Бай. Взимаме я. Сега ще ожъне, обаче работник няма ние да я жъне. За да не хвилим този котън. А ние през това време ще правим нещо друго. Нека да отидем към нивата. Бензиностанцията. Виждам, че има доста гледания на видеото. Доволни ли сте? Днеска може би ще направим с един мой приятел мултиплеер. И ще се занимаваме с грозде. Ако искате, може да гледате... Опа. Може да гледате видеото. То ще няма да е много дълго. Опа. Кратичко, но поне интересно. От тук няма да минем. Пропуснали сме пътя.
Много е хубава играта, аз много я харесвам. Няма да минем. Ще се пробваме, не? Ще минем. Ще минем, ама на друг път. Ето го пътя, бе. Това с какво е тази нива? Ето го и нашия котън. Това е доста голяма нива с котън. Доста пари ще се изкарат. А ние да продължим с дърводобивът. Сега ще видите какво ще направим. Ще махнем плевелите в малко. Това няма смисъл от него да се прави, но... Ето вижте какво става зад нас. Е така просто ще минем. Едва ли това ще ви е много интересно. Това дори не кълца и храстите. Дано да ви е интересна играта. Може днеска, като се занимаваме и с грозде, ще се занимаваме, може би, днеска може би ще игра и House Flipper. О, къде отиде дървото? Ето го. Това дърво явно ще трябва да го занесем така.
Не го виждате, но той е в нас. Щом го пише долу. Просто за по-интересно. Вижте, може да носим 1 тон и по... Ето го дървото. Това е тон и 400 килограма. Вижте, 3000 литра дърво е така от едно. Това не е нужно да го правите. Ако искате да ви покажа как се взима от чипса. Даже точно това ще направим. Чек само да видим работника. Охо, то вече втори път е напълнило балите. Тук е доста добра печалба. Ето този трактор да го вземем този път. Не, може пък другия. Този всичко за да ни е клас. Може да изтеглим модове за, примерно, това дърво, което да го сечем и тия дъски. Примерно в платинената версия, мисля, така се нарича, има да се прави лодка, ролер костер, което е влак, че вид влакче такова увеселително и така нататък с тези дъски. Но това е допълнителна версия към играта. Стоп. Да отворим вратата. Вижте сега. Искам да ви покажа нещо. Челният товарачния клас. Самия тракторния клас. Тежестъния клас. И ремаркетония клас. Много хубава марка е клас. То не е толкова интересно от чипса как се взимат, а просто ти го пълнат. Опа! Откъртихме кутията. Нищо. На следващото влизане в играта тя ще си е на мястото си. И пълним. Ето. Този Wood Chips си е просто нарисуван, че вътре има Wood Chips. Ето. 600 литра. Ето да го видим от по-близо. Но то нищо интересно не е Wood Chipsa. Ето го. Имаме нагревата на задното стъкло. Интересно. Интересен епизод според мен ще се получи. Само да сейвнем играта. Я този път не иска да се сейвнем. Нека това Wood Chips да си стои в ремаркето. Сега, ако ни е толкова трудно, може да го направим с супер сила, която е нереална.
Но да. Странна музика почна. Не съм я чул. И сега явно ще го направим с нереалната си, да той покажа, че не е много хубав дома. Това ви е за помощ. Не. Ето вижте. Как го издърпват. И сега искам да ви покажа нещо. И да видим дали да го купим. Тук, като влезем, само да видим на Sugar Beet. Защото следващия месец ще ни е готов Sugar Beet-а. Трябва да видим машини за Sugar Beet, но Beet Technology. Ето това е за Sugar Beet. Също и това. Но ропата е по-добра. А колко му е хедъра? 2,7 метра това. Това е... Не пише. Ще е 4 метра. Тук на ропата... Не. Ето вече тук стига до 4 метра. И това е 10 метра. От тук ние трябва да вземем Forest Machines. Ето камън много хубав. Това е ман, който е направен на такова, но много ми е интересно, че на места ми излиза, че има такова бали, които са от трици, но не мога да ги намеря. Нищо. Скоро идва зимата, но за сега няма да се оправяме за зимата. Да. Ето вижте. Тук пакет за грозде. И ето. Малък трактор Ландини. Ню Холанд. Това е за събиране на гроздето. Ще го видите по-късно, защото нали ви казах, че ще играем мултиплеер. Един мой приятел. Нарича се Симеон Йорданов. Но, моля му викаме само Мони. Да видим това за какво е. Това е за potatoes. Охо, доста дълго време използване. Това е малко използвано. Autoloader. Колко време? 15 месеца е използвано. Това колко е друго? Това е 9 месеца използвано. За сега нищо. Това е на 50%. Добре. Видим това къде е стигнал. Той скоро ще изпразва. Да бе 2 бали. Да продължим да режем. Обаче знаете ли какво ще направим сега? Днеска много малко го използвам това лошче.
Работим по-далеч. Нещо, това дърво, нещо ми... Нещо, какво става? Тук е слизане надолу нещо. Имам идея какво да се направи, обаче... Ще трябва да завъртим. Така ще съберем крана. Значи при платинената версия на играта има добавени едни ярдър се наричат. Те са за сваляне на трупи от високи места. Те са като се едно въжена линия. И са много яки. Да захапем това дърво. Що днеска нищо не става? Така. Но сега го оставяме без да го правим на малки парчета. За да изпробваме нещо. Ще наемам тази машина. Той извадил една бала работника. Браво! Поред мен да анлоуднем. Ама не, той ще си анлоудне. Не знам. Ето е машината. Може да не използваме екрана, може да го използваме. Ще видим. Първия път може да не го използваме. Този ще прави бала. Супер. Изглежда ми интересен. Нека да видим какво ще е положението в него. Само една секунда. Имах малко важна работа да свърша, но продължаваме. Продължаваме. Това е пътечката за хората.
Защо точно по нея трябваше да минем? Опа. Странна камера. Това иначе е ман, който е взет и е преправен. Тук ще минем ли бе? Толкова тъпо да го направя, така да ги спра. Никой не може. Това ще фърля луд чипса. Тук опира бронята. Това е повече за по пътища. Това не става, ама... Сега ще видим. Спираме го тук и ще пробваме нещо друго. Така. Тук. Дали тук има нещо, което може да ни... Това и кълца и ги събира. Не мога да разбера. Ето за това тук го окосих. За да има къде да го спрем. Само вече трябва да е наобратно. Защото са на края на мапа няма как да се отвори това нещо. Ето така. Охо! Ето го крана. Дай да пробваме с едно такова маничко дръвченце. Вижте какви добри кранисти сме. Качваме нагоре. Завъртаме щипката. По-трудно отколкото цялото леодера, но пак е интересно.
Оп, щипката! Е така, тук ще подправим щипката. И малко ще натоварим на ръка. Е така, тук ще спрем. Дано да ви харесва. Това видео ще е по-кратко, казвам ви. Сега може даже да спрем. Ами, според мен това да е края на епизода. По-късно ще има втори. Я да видим балата. Интересно е. На мен ми харесват. Доста яко изглеждат. Много място, но според мен да спрем тук. Половиното ниво още не сме минали. Имаме пак 50%. Ами, скоро ще е следващия епизод. Довиждане. Би трябвало днес да кача втори епизод. Чао!